hoy. Ajde da minemo tuka pres, e pres ta ulica na gore, če pone asfalta je hubav. Тук съм, тук съм. Е, баси майката, какво беше това, бе? Коя е тази боболечка, бе, брат? Някаква странна боболечка ми се забила на радиатора. Добре, готови сме. Айде да потегляме. Добър ден, скъпи приятели, как сте? Днес е 8 ноември и със Стойко излезахме да се повозим в едно такова малко лъжливо време, защото виждате слънчице, обаче не е толкова топло, колкото изглежда. 10 градуса мисля, че беше. Пак става за каране, но не става за дълго каране. Затова днес отиваме до Панчарево, София. Оттам ще пуснем до Самоков и след това ще се приберем в Ихтиман. Разходките стават все по-кратки и по-кратки, защото времето не го позволява и му се вижда края на сезона. Да. Така че днешния ден пак е един такъв, нали, откраднат, защото следващата седмица може и да завали дъжд и да не става много-много за каране, затова днес решихме да го направим това нещо, макар и кратко. И да поначешем още колкото можем, защото това беше, то се видя. Може би ще направим още едно или две видеа до края на сезона. Трябва да отида да оставя мотора в Hello Moto Center и след това евентуално да мога да си го взема. Така че гониме хубавото време, хем за каране, хем за това да отида до Hello-та и да оставя мотора Християн да се позанимава малко с него. Каза, че са ми дошли частите, термостат и горивен филтър. И да видим какво се случва вече цяла година с този мотор. Най-накрая ще разберем вече. Ще му го остава да се изтормози още малко Християн с него. Та така, днес отиваме до Панчарево. Евентуално ще спрем. Не знам дали ще спираме на Самоков или просто ще минеме през околовръстното и ще се приберем насам. Нямам идея, ще видим Стойко какво ще каже. Че той има малко работа вкъщи след обяда и трябва да се върнем по-навреме. И така, хора, вижда му се края, вижда му се края. Но все още не се даваме, студеничко е, но караме, мамка му, караме. Евентуално може да направим за Коледа някакво видео, ще видим дали ще случат нещата и организацията. Но до тогава има време. След една седмица, седмица и половина имам рожден ден. На 18-ти, днес 8-ми, след 10 дена. Някъде тогава мисля да заземявам мотора, както си му е реда, както повелява традицията. И да, това ще бъде. Таблото ми се изпоти. Това е много добър сигнал за това, че времето вече е студено и не става много за каране. Това BMW Shone ни дава малко така път. Добре, вече сме на магистралата. Студеничко е, мамка му. Чакайте, че се сетих нещо. Един от вас ми беше писал, че в едно от видеята приличам на този певец с Джони, нето е. И му обещах да изпея един припев. Сега не знам дали го правя, защото това е много гнусна чалга, мамка му. Аз по принцип не слушам такава музика, обаче съм запознат с всеки един стил, с всеки един жанр, под разделение, просто някакъв такъв съм. Имам поглед на нещата, все пак работата ми е свързана и с музика доста, това съм завършил. Ама да не се оправдавам сега, нали? Да бях обещал на един от вас да си направя един майтап и да изпея една песен на Джони. Не знам по какво си приличам с него, но всеки си има някакви такива виждания, странни. В момента се сещам само за една негова песен и тя е Год ми е на мен сега, да живея, ей така, правя си каквото знам, от кого да ме срам. Год ми е на мен сега, да живея, ей така, правя си каквото знам, от кого да ме срам.
приятелю. Ето, изпях един припев на въпросния певец, артист, музикант, творец. Ами, не може да караме по-бързо, ще стане доста студено. Все пак си казахме, че няма да бързаме за никъде. 120 км, 10 градуса, надморската височина не я знам. Атмосферното налягане също не мога да ви го кажа, колко както паскал е. Но, приятно е, хубаво е. Сега, след това ще има пак крема, запушен нос, настинка, ама заслужава се. До някъде сега. До някъде си заслужава. Така, сега ще спрем диктофона, ще оставим камерата малко да поснима. Ще послушаме музика и ще се повозиме в това уж прекрасно време. Останете с нас, скъпи приятели. Да спрем звука. Чепях една песен на Джони. Изпях една песен на Джони, само припева. Сега! Едит, нали ви беше написал, че прилистям на Джони? И обещах да изпея един припев. Не знам по какво. Не знам по какво. Ама бях обещал и направих тази щуротия. Ще видим дали ще я пусна или ще изрежа. Абе Исак, какво прави си на гласа на България? Да. Не, не, на маскирания певец. На маскирания певец? Да. Ти кое си пукал? Не знам, не ги знам. Пулката, тя е сказка, да. Добре, да спрем сега. Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but they see where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. And forget it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my business is humongous, you were thinking that happens in it. Damn man, I'm all bad, yeah I'm all bad. Looking for that whip, yeah that what you call that. I'ma blow up in the summer, have him yelling fall back. Been ahead like an effing ball cap. Man, I came in the game like whoa. Got a couple chains on me cause I like gold. They told me I'm the best and I told them I know. Cause when I'm in your town, every ticket I sold. Yeah, they saying I'm the man. Facts, bro. Lot of haters, tell me where they at though. I'm the new pop, all I do is rap though. Want me on your song, throw a couple stacks, yo. Everybody wanna do the same thing. That's why we ain't on the same page. Do my own thing. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Някакво яко задръстване. Ма той някакъв ремонт има. Ма на там пътя си работи, бе. Да, бе, ама не знам за какво става тук така. Е, това е гадил повръщното, където го прави. А, да. А твоята гума направо еба майката, бе. Хвърля камъчета ли? Як? А, съжалявам. Панчарево. Да спрем някъде да пиеме чай. Овели! Аре, стига, бе. Много въдичари. А, това е фана. Епа, ако не е Осамоков, може, дай разнам. Може, да се насладим на глед. Айде. Айде. Давай. А, ето още моторист. И той има камера отзад на газа. I remember days when I never had this. They ain't really nothing about the kid average. If we talking about goals, then I mean groundwork, residuals, crowd surfing, no minimum. Hey, see my team talking about gold.
Shining, you can see it in the frames. Shining, I ain't worried about a thing. I just want a handful of rice. If we talking about goals, never have to work at 9 to 5 again. За къде се е запътил? Аз на летището до Дупница. Зад нас стана едно момче и карам с него. Имаш ли нещо против да се съберем да покараме? Не, няма, аз защото да е тъ баба, защото ми е... Хлъзгаво е, да. Студен ми е асфалта и ме е страх да го напълвам. Да, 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 студеничко е. И ми е втори сезон сега и... Да, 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 да. Не давам много зор. Еми... Заред това ти махнах да... Не, аз, защото не снимам. Имам мотовлог и може да се видиш после. Да, така викаш, чакай да те стигна да ти махна, ако искаш да покараме заедно, ще изчакваме момчето за нас. Ние мислим да ходим до Самоков да пием по едно чайче, нещо и... Ето го. Само толкова ще сме заедно, оттам насетна аз цепа към летището. Да, супер. А, ние го зачакахме. Настигнах го, ако иска да покараме с нас, да покараме заедно, той е към Дупница. Ние да Самоков, ако искаш да пием по един чай. Не има против, бе. Само, заради че това. Аз не вървам газ. Не, не, не. Да, да, аз това го настигнах. Абе, да. Еми, айде лекичко, полекичко, защото тук палче, е... Палче. И някъде на Самоков може да спреме. Окей, супер. Е, това е. Thank God that the brother's on the rise now. Endless celebrations all in my house. Yeah. Levitating now, I'm super duper fly now. Yeah. London boy, but they see where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. And for critic, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Yeah. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my business is humongous, you a thing that happens in it. Damn, man, I'm all that, yeah, I'm all that. Working for that whip, yeah, that what you call that. Tell me where they at though. I'm the new pop, all I do is rap though. Yeah. Want me on your song, throw a couple stacks, yo. Woo. Everybody wanna do the same thing. Yup, that's why we ain't on the same page. No. Do my own thing, and I maintain. Woo. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going. Ебат яко. А? Ебат якото. Се наставихме. Ти на там ли си, брат? Към такова ще пия много пес вас, това ще покушава. Пойо! Миро, приятел е. Как? А, какво стана? Аз не сте това, Миро. Аз съм Миро също, драго ми. Ай, ти ли? Супер. Да. А, къде ще пием кафе? Къде кажеш? Аз не знам само кафе. За първи път идвам тук, това ми е непознат район. И аз не знам къде мога да пия кафе. Горе на главното имаше някакви кафе. Не, аз знам, чета, не се майтапа. Това беше майтап, ще ви кажа. Кажете, какво ми се пия? Ти имаш ли някакво време, да не те бавиме нещо? Няма драма, няма драма. Аз пием скоро, чета. Ще пия едно кафе, пуша на цигара и лова горета. Добре. Еми, айде. Абе, джипа ще може ли да излезе така от нас? Може ли отзад, като даде назад малко снимка. Добре. Снимаш ли с това? Не, това е някакъв китайче, го бях сложил да пробва и... Ага. Колкото заегъл исках да видя, но не съм го изпускал, да задържа не знам дали мазър да не патерят. Сега вчера си играх
малко го сервизирах и да видя най-малко дали нещо няма да изтръпне от него. Абе, нали не ти капе масло от филтъра директно на генерацията? Не, не се притесняваме. Капече ми от пръчката за съединител от Семеринга. Ага. И ти нали знаеш, че звуките таки са хубави, това се сцепи двигателя с мените. И... Ега май ще изкарим още малко и... Тук ще трябва капе, защото го изчисти. Да се е в капака. Ега май ще трябва, като започвам да капе, защото се чисти. Да. Планахта го нашляпах с грес и вече не тече. Ага, ще го останем. Абе, тук готвен, аз не съм идвал тук. А, тук са на хорто ли? Да. Само че на пако му изпръкна фите гащи. А ти откъде си, брат? Попълна, в принцип съм от Плевен, ма живее в София. А, в смисъл няма да се връщаш към Плевен са? Не, абсолютно. Викам, защото като ти видях регистрацията и викам, леле майко. Е, тук искате ли? Мале, филтъра ми е супер мръсен и сега как ще го изчиста, не знам. Selfie? Yeah, with me? Yeah. Oh, okay. This side. This side, because the sound is up there. Thank you, guys. Have a nice day. Атракция. Това просто е кола атракция, ако ние или те. Това беше ми много драго. Беше ми приятно, брат. Живи и здрави, ще засичаме по пътищата. Свирка и като се виждава някъде и така. Беше ми драго, радвам се, че спре. Като имаш време, погледни. Като имаш време, погледни каналчето. Ще до вечера ще го... Благодаря ти. Не бе, няма проблем, не бързаме за никъде. Айде брат, пази се и до скоро. Чао! Много яко. Да. Много готина среща. Много готина среща. С Адашчето Миро. Поздрави брат, ако гледаш това видео. Ще го гледаш, няма как. Ние с Стоило се прибираме към вкъщи, дами и господа. Направихме си разходката за днес. Айде, че ми се запоти каската, бе, брат. Брат ли си, сестра ли си? Не беше много дълга разходката. Ще отидеме към 100 км. Айде, дечица, минавайте. Не беше дълга разходката, имам още към 30 км, 40 максимум. Но пък беше приятно. Срещнахме се с това момче. Имаше и други мотористи. Е тук да спреме, Стоило, на красотата.
Не, не искаш да спреш. Защо? Айде да спра звука, бе, брат. Нямам много карта, нямам много диктофон, нямам батерия. Стой, бе! Видяваме, добре, разбрахме се. Да спреме звука. Махни за чао. Иди така. Айде. Айде, стига толкова. Така! Така! Я да видим от тука! Yes, baby! Айде бавно каране! Чакай, спри обаче! Чакай! Готов ли си? 3, 2, 1, старт! Победител! Уинър! Това си ги смери, бе! Реванш, искаш ли реванш? Айде! 3, 2, 1, старт! Това е за тебе! Това е за тебе! Аз се прибираме, брат. После ще те чуя. Айде, мен!